му плете ръкавици и той постоянно да ги губи непрекъснато и аз пак му ги плета и той пак ги губи. Къде му е ръкавицата, дето му оплетох? Къде е? Ами по-добре да го загуби и него завинаги, както той си губи постоянно ръкавиците. Кола слиза от планина, от планина слиза. Кола слиза от планина, от планина слиза. Кола слиза от планина, от планина кола слиза. Кола слиза от планина, от планина кола слиза. Слиза от планина кола. Кола от планина слиза. Слиза от планина кола. Кола от планина слиза. Тръкалата камяняка чука пука друса друса. Много друса. Трябва да ви кажа, че недоволството беше всеобщо. Защото мъжете ни не бяха тръгнали за патици, ами се бяха въоръжили с пушки и тръгнали да гърмят и да требят жените си. Изключително драматично описание на една картина, уважаеми телевизионни зрители. Тя, картината стана още по-драматична и по-трагична, когато Аврам не си дойде нито късно вечерта, нито на другата сутрин рано, както го правеше това нещо обикновено. Нямаше го и на другия ден, на обяд също и на по-другия ден вечерта. Тогава аз поразпитах тук таме да разбера какво е станало и ми казаха, че той бил останал да лови патици. Изчаках го още един ден, но от него не пристигна никаква вест. Просто ми се запелтечва устата, като говоря за това нещо. Знаете ли колко? Цяла седмица го чакахте, дори и няколко седмици го изчаках. И накрая отидох при гнездата, за да видя какво се е случило. Нищо. Само видях едни стъпки по снега от неговия, защото аз му познавам. Той има така едни по-такива крака. И веднага познах, че това е него. И една диря води право в гнездото на една патица. И аз тогава го извиках по име и отвътре от гнездото се обади Аврам и вика какво има. Обаче, като видя, че съм аз, веднага грабна пушката си и я насочи право в гърдите ми. И ми каза да се мамо там, защото вика, мене жена ми не трябва. И почна да брои. И брои едно, две и кога рече три, аз вече бех от другата страна на реката. Такой седи у колата, седи у колата. Такой седи у колата, такой седи. Такой седи у колата. Кой че седи у колата? Такой у колата седи. Кой че у колата седи? У колата кой седи? У колата кой че седи? Седи кой у колата? У колата седи кой че седи? Седи еди кой седи у колата кой? У колата седи кой седи? Седи еди кой? Само веднъж така, като ходих, понеже, нали ви казвам, че няколко пъти съм ходила, той ми каза, че така веднъж, като си седял в гнездото и размишлявал и разбрал защо имало войни на този свят. Войни е имало, когато на мъжете им идвало до гуша за това, че жените им непрекъснато им мърморят нещо. Пък мъжете, горкичките сега, нали, и те са хора, колкото и да са мъже, и него път не могат да се въздържат така като... А пък вие, нали, не знам дали знаете да ви се е случило, да знаете как хубо може да мърмори опърничвата жена под нос, като почне да ти мърмори, то не може да се издържа. И когато на мъжете им дойде съвсем така до гуша, и когато вече им стане непоносимо, да слушат те и не слушат. Каза, кой мъж ще ти слуша да му говориш? Обаче вижда, че си мърдаш устата и само като те гледа, че си мърдаш устата му иде да ти... Е така да ти бръкне и не знам какво да те направи. И за да не те направи такова, защото все пак сме им жени, нали, нещо сме им чистили, такова нека път да чиста им раждаме. Е така, нали, една жена за всичко може да си употребиш. Обаче като ти стисне нервите и като не мога това да правиш, вече грабваш пушката и тръгваш на война и така стават войните. Световните войни. И тогава Аврам ми каза, какво искате вие, вика? Искате да има трета световна война ли? Каза Аврам. Трета световна война няма да има и аз си оставам в гнездото при патицата. Много си готин. Все това, жените ми повтаря. Много си готин. И така, животът ми минава. Но за това, моля ти ми дума на жена ми. Нямам късмет, като не може едно дърво да секти. Питам се аз, чи къде, къде са му ръцете? Се уморен и мрачен вечер, къщи се завръща, ляга и спи. И нищо той не пипа в тази къща. Нищо той не пипа в тази къща. И си казал, че е лесно, имаш приятел, но зла жена. Всяка вида.